веднага бих те попитал, защо е важно? Защо ние твърдим, че е важно? Аз знам от собствения си опит, че е важно, защото когато се замислих 20 години, което не е много, преди датата си на пенсиониране, успях да се организирам така, че сега в последните 12-13 години да мога да прекарвам всяка година по 3 месеца през зимата на море и на плаж. Това нямаше как да се случи, ако се бях сетил една година преди да се пенсионирам, или половин година, че искам точно това да постигна. А защо е важно? Мисля, че много добре илюстрира с една мисъл Питър Дръкър, основателя на дисциплината за мениджмънта, така както се преподава в Щатите и у нас и така нататък, който преди 20, даже 25 години отбелязва, че съвременният човек, значи човека на 20 на 21 век вече, се различава от своите предци по това, че разполага с неимоверно повече свободно време за себе си и не е подготвен да го оползотвори. Какво си има предвид сега, ако ни слушат хора заети 8, 10 чи 12 часа на работа или в бизнеса, в къщи, 1, 2 или 3 деца плачат, дигат шум, жената не е доволна, мъжа не се прибира и така нататък. Какво свободно време? Има се предвид следното. Нашите предци е трябвало по 10, 12, 14 часа на нивата на полето да работят за храната си днес. Те не е било необходимо да планират какво ще правят след една или след 2 или след 5 години, защото на тях работата им е дефинирана. Ако те не отидат и не вложат усилията си на нивата или в домашното стопанство с домашните животни, те няма да има какво да ядат. Днес краставиците растат в магазина, храната ни я доставят с мотопед в къщи и ние от тая гледна точка нашето базисно съществуване като биологични индивиди се осигурява с много по-малко време. Ние за много по-малко време изкарваме парите, с които можем да си осигурим този базисен живот. И оттам нататък какво правим с времето си, зависи от нас. И ако не знаеме, ако не си задаваме въпроса къде се виждаме след 5, 10 или 20 години, то ние няма да стигнем там. Нито един олимпийски шампион не се е събудил сутринта и след обед да се качи на стълбичката на медалистите. Той се е подготвил най-често години наред, за да постигне това постижение. Ето за това е важно финансовото планиране. Дали искаме и дали можем да контролираме, доколкото това е възможно, сами съдбата си и какво ни се случва.